Здравейте, приятели! В днешното образователно видео ще ви покажа как правилно се закача ремарке. Така, тъй като нямам много време, ще премина направо към обяснението. Преди да закачите ремаркето, заставате пред него, без да го закачате. И проверявате задължително ръчната спирачка на ремаркето. Като тя може да е от тази страна, просто различните ремаркета, всяко ремарке е на различни места. Може да е тук до краката от тази страна, може да е отзад на опашката, а в моя случай, той е английски баклук, спирачката му е от другата страна. Аз после ще направя един списък, който трябва да следвате стъпка по стъпка, ако искате да се научите правилно да разкачате ремаркето. Затова, ако трябва да си го запишете някъде, назубрете го и след това всеки си създава навици. Така че, първа стъпка. Прикарваме пред ремаркето, спираме и проверяваме ръчната спирачка дали е дръпнат. В моя случай ето от тази страна. Проверявам я дали е напред. Когато е блокирана, ремаркето е блокирано и няма да стават бели. След като сме проверили, виждате сега, че лафета до борда има разстояние. Трябва да го дигнете, да прилепи лафета към борда. Така. Палиме камиона. Прикарваме го лафета да мине борда, да влезне под ремаркето и му вдигаме възглавниците. Когато лафета прилепи до борда и го дигате, то почва да се подига и ремаркето, за да не слизате да гледате, да не слизате по 100 пъти. Просто вижте, когато ремаркето почне да се подига, значи е прилепило. Даваме леко назад, леко, не е нужно да се дава много газ, защото тряска и ако не сте го нагласили наляво или надясно, има опасност да се размине царския болт от лафета и става беля. Закачаме го задължително. Аз в момента съм с ръкавици, защото да не оставам телефона и така нататък, иначе не карам с ръкавици. Даваме напред задължително един път, два пъти. Даваме напред да се убедиме, че ремаркето е закачило. Когато ръчната спирачка на ремаркето е дръпната, то не ни позволява да камиона да тръгне напред. Поверяваме се, че е закачило. Слизаме. Така. Тези синджирчета ги имат само английските. Така че вие ако карате в Европа, няма да ги слагат. Аз няма да го слагам. Следваща стъпка. Закачаме маркучите и кабелите. Като при закачването първо е жълтия. Английските са тези тъй наречени бързи връзки, мъжка и женска. Виждате ремаркето има мъжко и женско. А европейските са ули. Сега ще ви ги покажа на екраните. Просто виждате тези засеци, които са в края на улите. И ремаркето има такава от тука и улата. И просто трябва да двата засека в края на улата и на този на стационарния на ремаркето. Просто е така штраква по този начин. Тука са английските са етки.
Само да видя са с една ръка как ще е. Той е добре. Закачваме при закачване на ремаркето първо жълтия. Закачваме токовите. Надявам се да виждате, тъй като мърдам с една ръка, че не си взех. Трябваше да снимам секшън камерата, но нищо. Закачваме и IBS-а, който IBS виждате, че има закопчалка. Има и капаче тук. Дърпаме капачето. Вкарваме го хубаво до край. И дано да се вижда. Штракваме закопчалката отзад. Това е. И накрая закачваме червения. Само че тук той има налягане и с една ръка не знам ще успея ли. Да, готово. Закачваме и червения. Така, вече сме закачили маркучите, кабелите. Следваща стъпка, краката на ремаркето. На европейските ремаркета краката са от другата страна, т.е. манивелата на краката е от другата страна. Това няма никакво значение. Принципа, стъпките една по друга са абсолютно идентични, така че единствената разлика е в маркучите за въздух. Така, дигаме краката до край. И най-накрая, последна стъпка е ръчната на ремаркета. Която пак казвам, че може да е на различни места по ремаркето. От тази страна, от дясно, от ляво, може да е при краката, може и да е отзад на опашката. Ръчната спирачка, бутаме я, освобождава и сме готови за тръгване. След това, хубаво е да си направите проверка на ремаркето. Ще направя някой друг клип, какво най-вече се гледа при проверка на както на влекача, така и на ремаркето. Надявам се да ви е било интересно, а сега ще ви останете с мен, за да ви покажа как изглежда всичко отстрани и написано стъпка по стъпка. И пак казвам, лично мой съвет е задължително спазвайте тези стъпки, приятели, за да нямате проблеми. Защото, не дай си Боже, стават бели и така нататък. Напишете си ги на един лист, аз за това сега след малко ще ви ги покажа пак. Ще ги опиша стъпка по стъпка. Запомнете ги, назубрете ги, ако трябва си ги запишете на един лист, спазвайте ги, за да нямате проблеми. След това вече с времето, с всяко откачане и закачане на ремарке, вие сами ще си придобиете навиците, които са ви нужни и няма да имате проблем. Останете с мен сега да ви покажа стъпките и отстрани как изглежда и ще ви ги опиша.
И така, приятели, надявам се днешния клип да ви е бил полезен. Само пропуснах да кажа, че когато всичко е готово, готови сме да тръгваме, палим камиона и не забравяме да пуснем възглавниците на транспортно положение. Няма да се види сега, тъй като сме вдигнали възглавниците, за да упре борда в лафета в борда. И когато го закачате, е хубаво да го подигнете още малко, за да освободи краката. По-лесно да ги навиете. Пускате възглавниците на транспортно положение и сте готови за тръгване. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Извинявам се, че така доста набързо го направих, но нямам време, вече закъснявам за фирмата. Между другото съм на 60 метра от нея и спрях да направя видеото. Това е при всичко, приятели, от днешното образователно видео. Както казах, дайте един палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се с камбанка, за да не изпуснете новите видеа образователни, които ще са много. Споделете видеото, да достигне до повече хора. И така. Чао!